Minecraft наскоро добавих колко нещата в новия снапшот и дори няма да говоря за нещата, които знаем от Bedrock Preview, защото добавиха още по-нови неща. Нека започнем с най-безполезния предмет от целия нов апдейт – Copper Horse Armor. Това, както може би се досещате, това е бронния закон от мед. Следващото нещо, което добавиха е ability-то за ето тези Lightning Rods да се оксидайзват. Нещо друго много готино, което добавиха е F3 менюто сега вече е много по-малко. Точно така изглежда новото F3 меню. Както виждате, има много по-малко работи от миналото. А за да добавяте или премахвате неща, натискате заедно F3 и F5 и се отваря ето това меню. Тук можете да избирате кое да виждате и кое да не виждате, дали да го виждате в F3 менюто като FPS-а, или да го виждате винаги, ако цъкна Always бутона и излезем, винаги горе ляво ще си виждам FPS-а. Точно така, много готина функция от Mojang. Друго, което добавят Mojang в новия снапшот в Java е ето този много готин loading screen. Както видяхте, има малки подобрения в него, не е кой знае какво, но изключително готино. Еволата Mojang. За сега толкова от новия Minecraft апдейт. Абонирайте се за канала, довиждане!